Здравейте! Аз съм Вяра Димитрова, а вие сте с новините на МТЕЛ. 25% по-ниска месечна такса за МТЕЛ Видеоклуб ще плащат всички клиенти на цифровата ни телевизия до края на годината. Така само за 7,50 на месец те ще имат достъп до над 750 заглавия, включени в допълнителния видеопакет. Тези от вас пък, които се абонират с цифровата ни телевизия до 11 ноември, ще гледат безплатно един месец съдържанието в МТЕЛ Видеоклуб. Дългоочакваният канал Fox вече е част от програмната схема на цифровата ни телевизия. Той ще излъчва ексклузивни заглавия на 20th Century Fox, оригинално съдържание от най-големите американски филмови студия и най-доброто от европейската телевизионна продукция. Достъп до Fox вече имат всички наши клиенти, без значение какъв пакет са избрали. Емоционалната онлайн кампания «Благодарим ви», която отправихме към вас, получи най-голямото отличие на престижният конкурс The International Business Award. Церемонията по награждаването се състоя в столицата на Южна Корея, Сеул, като наградата ни получи главният изпълнителен директор на МТЕЛ Андреас Майерхофер. Знаете ли, че с едно обаждане на звезда 88 може да управлявате услугите на всички телефонни номера, които са на ваше име? За целта е необходимо да имате активна клиентска парола. С клиентската си парола също така ще може да активирате и деактивирате услуги, без значение от кой номер се обаждате. Както знаете, всяка седмица ви задаваме въпрос, а в края на месеца един от отговорите вярно на въпросите може да спечели HTC Desire C. Въпросът днес е: колко стотинки на минута струват разговорите към 5 милиона МТЕЛ клиенти с тарифен план МТЕЛ Моби? Ще очакваме вашите отговори във Facebook. Това беше всичко от мен за тази седмица. Гледайте ни следващият понеделник. Довиждане!